Гледай! Така, гледай, аз съм го направил. Само гледай. От по-далеч, от по-далеч. Отдалече да може да се вижда всичко. Отдалече. По-отдалече това да снимам. Да, ето ти ей. Ai unde e Tima? Mai ne. Малко да правя ясно. Ето, те го дай данци. Колко хубаво се видал, по-далече, по-далече. Малко. Чакай, малко, ей до там. Чакай, че аз ги правя хубави, виж. Чакай. Ей, тук ще дам нататък. Ето тута. Ето. Ама и стойте да се вижда, Да, делай. Абе, ще го дигнем, ще го махнем от татък, бе. Кой ще видим отдолу да не видят какво да говорят с да видя и аз малко. Не му е удобно сега. Той ти мърда, не му е удобно. Голям майтап. И толкова са на ключи. За краката, за главата и като обрява да отварят на количка. Вашите разбраха ли, че взехте? Аз ми казвам, отиваме да си вземем багажа. Какъв багаж? Не стойте. Каза ли, че за 10 минути спиха регет? Не вика ли, да, за кой занесе регет? Не вика бача е там, не някакъв скаде. Да! Не знам какво. Нещо му излъжни, че не минават. Да, 10 метра кабел ми да. И да ти биш. Ама той точката не видява, той гълта. Глътката му е голяма. Всеки ти, аз ти такова. Аз вчера бе бях по
не натоварил много. Отвори очите, отвори очите. Аз не мога, твърдо моето само не било удобно. Еми, като не може да върви, няма да оплаква. Ма Толкова пили са. той трябваше да не пие толкова, бе. Стойка, не ти ли е удобно? Мърдаш нещо, не ти ли е удобно? Еми, като не можеш да вървиш, като бързаш с тези пиени, като гълташ много, Като не видял, я пика, обаче като дай не върши видял. ракията да свърши. Някой да ми дига и спи повече от него. Бързо. Да блокира твое тук. Аре, Достине, дед правеше на кабача тъй. Па кабача не ме прегръщай, не ме прегръщай! Сега много да сня. Една те обана взема да кажа да ти да го изправя. Баш ти отпуснах, никой да му дигаме ръцете и да съм те така. А кабача пред него. Абе, не му прегръщай. Какво си му да прегръщам? Де бягайте, де бягайте! Мале, голям майтап, сега като минем, Някой канавка да не го изсипи. като минем покрай Гинка, покрай... От тука бе! Покрай Николинка. По тунела. Вижте какво красиво, вижте какво красиво. Тя слабо да снимам. На, снимай, продължавай тук клипа да върви. Ростине! Ростине! Пикай, пикай! Пикай, пикай! Мале, вънка го оставете да спи в количката, не го е безва. Мале! Още пикай! Още пикай! Оставете го вънка, моля се.
Дай, дърпайте го, бе. Докараме. Дърпайте го. Не. Бъртво пиян. Я знам, диша още. Ако издържи, Куда ти видел? Чута. Lontano invece, non lontano. Мале. Vuoi bocciata, no? Dai, peggio idi. Голям майта. Vai to io. Non intendo. То сега го прибираме, мъртво пиян. Лето къси, стой си. Мъртво пиян, при кабача, като не видял. Не е дърва, мъртво пиян, лето къси. Мъчим се да го носим не става, гледай, мам. дай му пътя. Утре се отива. Утре те ще прави. Ела пусти пипа на кия грена. Нещо работа. Бани. Pencho! Tapai neli, Pencho! Pencho, tapai neli! Как е? Тук е, днеска не е на работа. Сега ще правим клип да ги гледаме. Никой е направил вън как го остави. Да. Да. Tuta! Hadi bay mama. Вечер е отдура. Гледат малко обекти. Лето по картера, лето ще пукнаха карта. Ай, вика дай. Где видите спикния? Чего ли му идете спикнята му? Стига толкова.